الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आमीन। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ये फरमाते हैं कुरान शरीफ Hazrat Masih Maud alaihissalatu wassalam едно място е казале, के साथ हमले साले की че в Корана Allah Ta'ala हमले साले उसे कहते हैं е казале, че с вярата трябва да вършите добри дела. Добри дела това означават, कि इंसान че да няма никакъв раздор. को हमेशा Да помните, че човешки дела रियाकारी винаги идват крадци. Това какво е кражба, че когато човек за показ пред хора да върши някакво дело, че той да върши някакво дело и тогава той радва в сърцето. Значи радост, такъв радост, който да бъде като за похвала на себе си. И различни мръсни дела и слабости, които той върши, тогава добрите дела изчезват. Добро дело това е, че в него да няма жестокост, горделивостта и надменността и да няма, че той да отнеме права на други хора. И добри дела това са, че जैसे आखिरत में इंसान въобще да не мисли, че той ще отнеме на някой права или ще бъде горделив или ще бъде надмен. Такъв човек ще бъде спасен, че важността на добри дела са в и този свят също. И както някой върши добри дела в този свят и това ще бъдат пред него и отвъдния свят също, или може да така казваме, че тези добри дела ще помогнат на отвъдния живот също, или може да казваме наказанието или на възнаграждението завис в този свят, каквото той е вършиле. И може така да казваме, че добри дела правят в този свят живота рая. Може така да казваме, че ако има на един човек в къщата да върши добри дела, този къща е спасен. Ако само да има добри дела и само човек да казва добри дела и да не върши, това не е нищо. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казале, че с силно решение и обещание трябва да вършете добри дела, защото той е сравниле добри дела с едно дърво, че вярата е като едно дърво и най-доброто, най-хубавото дърво да получиме полза от най-доброто дърво, трябва да грижиме за дървото, тогава може да имаме полза, тогава той може да бъде жив и тогава може да той да даде плодове. Трябва да се обръщаме внимание, трябва да грижиме за този дърво и точно така трябва да имаме свършена вяра или силна вяра, трябва да вършиме добри дела. И добри дела и трябва чрез делата грижиме за своята вяра, защото освен това, въпреки че ще имаме вяра или може да казваме, че вярваме, ако няма добри дела, ние въобще не сме праведни хора, не сме мумин. Защото човек е едно такова дърво, че прекрасните колони, ако човек не върши добри дела, тогава той е такова дърво, че да режат на неговите красиви колони и плодове или светя и той да бъде грозен.
от неговите колони или от неговите светия плодове да бъдат лечени създанието на Аллах. Един дърво на него, колко силни са корените, може колко е здрав, ако на него да не даде водата, да не слагаме вода, тогава неговите и също неговите листя и колони излизат, тогава този дърво ще изсъхне. Неговите силни корони, неговите силни ако този дърво ще бъде за малко време жив, че неговите корени са много силни и здрави и дълбоки, едно стъбло ще бъде само и всеки един ще гледа на този дърво, който да е красив, има цветя или красиви колони или зелено или пълно с плодове. Да се гледа от дървото неговата красота и който дърво точно на време да създава и да съфти и да създава плодове, който да дава сянка на кога има слънце, тогава хора ще харесват този дърво. Без съмнение, вярата е като корен на дърво. Един мусулман се казва, че аз имам силна вяра или аз вярвам, и често ние гледаме в мусулманите това, че мусулманите казват и има и говорят това и казват, че може да се убиеме или може да умреме заради в името на религия. Има и различни групи, организации, такива, които на своята вяра, здрава вяра, много неща говорят, че нашия вяра е много силна. Нема това прекрасно дърво, красиво дърво или една красива градина, който дава полза на света. Хората гледат красота и да тичат към него. Колкото с колко сила тези терористи или тези агенции или тези групи са жестоки. Същия начин, същата сила, хората отдалечават от тях. Тази вяра, който Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е докарали от Аллах, това врагове, той е правиле на своите приятели, не само приятели, те са обичали на него толкова силно, че това е действието на неговото учение, на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям учението, действието това е било, че когато мусулманите са мислили, че не може да воюваме в римляните, където имаше множество от християните и от евреите, и мусулмани са решили, че ще отказват от това. Тогава всички християни и евреите са събрали, съединили са и са плакали, и са изпратили, и са казали, че ние ще молиме, че вие пак да идвате и да победите и да бъде това, за да вашия силна, че от вашия вяра и чрез вашите вяра, които ние как сме получили полза от вас, това нашия власт не ни е дарили. Тези мусулмани, това били са ценни за това, че техната вяра и всеко едно дело с вяра било полза за човечеството, за хората, за само да човек да казва от уста, че аз вярвам, и силни корени да казват, въобще няма никаква полза от празни думи, докато с вярата да няма добри дела и красиви колони и прекрасни сладки плодове, да не даряват полза на другите създания. И когато това има полза
И тогава света се обръща към такъв мусулманин, такъв праведен човек и за тяхната грижа после света грижи. Затова Аллах Таала на всеки мусулман не само е казали Аллах, че да напредвате в вярата, даже Аллах Таала е на всяко място в Корана, където е писано за вярата. Аллах Таала е свързали с добрите дела. Вярата е свързали с добрите дела и това, което е да се създаде това състояние. Аллах Таала изпраща своите пратеници, своите пророци. Това се случва тогава характера или състояние, когато има връзка с Аллах Таала, както аз съм казал, че голями групи има, които в името на вяра и в името на религия показват своите силни корени, но какво се случва? Случва се не само между тях се увеличава омраза и един група на друга група показва своя сила и колкото е възможно правилния начин или неправилния начин искат да показват своята сила върху другата група. И даже не мусулмани също са притеснени заради тях и страхуват от исламска религия. Това религията, която е показала, че как трябва да обичаме на чуждите, които не са мусулмани и чуждите, които не са били мусулмани, те искаха с мусулмани заедно да воюват. И сега мусулмански групи такива са, че как да се обръщат внимание другите, които не са мусулмани, заради техните слаби дела, показват техния слабост и техния раздор между тях и омраза между тях, днес заради добрите дела, снимка да показва или да показва истински добри дела. Това е задължението един ахмедиец, който вярвале на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Само Хазрат Масих Мауд алейхи салам е садена семка от ръцето на Аллах Таала и неговите колони са зелени и красиви и плодове са сладки и прекрасни, които дърпат света към себе си. Това е всичко заради това, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам, основател на Джамат Ахмедия, обещания Месия, истинското исламско учение ние обяснили на нас. Ние казали, че трябва да се следиме живота на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и ние показали важността за това, че ние трябва да бъдем пример, да взимаме пример от Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, от неговия живот. Значи само Джамат Ахмедия има, на когото може да казваме, че силни са короните, здрави са и колоните са зелени и плодове са прекрасни, които към нас света се обръща и света, всеко място на света хора попитат, това е какъв ислам е в вас. Без брой такива случки има, че прекрасното учение, когато се гледат, прекрасно учение на ислама, когато хора гледат и очудват, в Африка основа е било на една джамия и там кмет е бил християнин, на него са поканили и той е дошъл в тържеството и той казали, аз не съм дошъл, че ви обичам. Поп не казали, а той казали, аз съм от това дошъл, съм, че те кои са мусулмани в това време. По това време, че който са поканили на един християнин, който не е мусулманин, за своето тържество. И аз очудвам, тук вече са още различни хора са дошли и са поканени. И Ахмеди, въпреки че сами са мусулмани и толкова добър характер има, че няма друго никъде такъв пример. Всеки един малък ли е, голям ли е, богат ли е, беден ли е, на всеки един уважават и обичат.
И такива връзки има, и такива прекрасни дела има, че който се лечи и който никъде няма. Кметте казали, че такива джами и такова религия ислам е нужда на нашето време. Той е казали, че моето всички съмнения и колебания, които са били за ислама, това са вече изчистени. И още той е казали, че вие на това нашето място не сте дали една нова джамия, вие сте дали на нас нов живот и учили сте на нас нов начин да живееме нашия живот. И както съм казал, че делата са така като силно дърво, че неговите корени са дълбоки и здрави в земята. И вярата, ако човек примере с дървото, тогава прекрасни колони и са толкова високи, че докосват на небето. Както съм казал, че заради обещания Месия, заради основател на джамата Ахмедия, нашия имама, който е вярвал на обещания Месия, с силната вяра, да бъдете зелени, красиви, прекрасни колони и да бъдете красиви листя на колоните и да бъдете красиви цветя и плодове на дървото, който на света не само да показват красива гледка, даже те да бъдат полза, света да получава полза от вас. Иначе вяра и да бъде свършена вяра или силна вяра, това е без празни думи само. Както съм казал, че с свършена вяра, който хора ние гледаме в света, тези хора, те наричат на себе си, че ние сме свършени хора, свършена вяра, но за света те света отдалечава заради тях от вярата. Ние ще бъдем добри ахмедици тогава, праведни ахмедици тогава, когато чрез своето добри дела на всяка страна да показваме и да показваме всякъде нашите добри дела. И когато ние в нашия махала, нашия град, нашата държава, заради нашите добри дела да показваме красота на ислама, с всекакви раздори, интриги, колокарство и да подиграват с другите хора или да бъдем жестоки или да вършиме нещо добро и да повторяме 100 пъти, да не бъдем такива хора, даже да бъдем далече от такива пороци и да показваме най-прекрасните дела от себе си. Коран на нас постоянно казва и че да вършиме добри дела. Някои хора заради някакво желание вършат някакво добро дело или помагат на някого и след това после повторят, че аз съм помогнал, аз съм правил добро за седи кое или това или мечтаят, че цел живот този човек, с когото са правили добро, той да бъде като слуга. Ако той с когото са вършили добро, той ако не е изпълнил техното желание, тогава на него после измъчват и говорят за него. Това не е исламското учение. Аллах Таала ни е казали в Корана, о хора, които вярвате на вашите садка, вашите добри дела, да не повторяте и да не измъчвате на хората. Такива дела тези хора вършат, които не вярват на Аллах и на съдния ден. Техните вяри не само са слаби, даже може да казваме въобще няма вяра в тях. Аллах Таала в Коран Карим е казали много места,
писали на много места в различни начини на един праведен човек, момен човек, Аллах Таала е светвале, че с вярата трябва задължително да вършите добри дела. И различни ползи има от това. Значи, където с добри дела един момен е добра полза за хората или полезен за хората, там той също използва добрите плодове от своите добри дела. Например, който вярваш човек и който върши добри дела, за тях Аллах Таала е казале, че тези хора на Аллах Таала те получават прошката на Аллах Таала. Тези хора такива ще бъдат, които в раите ще бъдат на високи нива, горни места, и те ще бъдат в такива раи, където ще текат реките и те ще бъдат техните господари или собственици на тези реки. И също Аллах Таала е казал, че който вършат добри дела и са праведни хора, такива възнаграждения ще получат от Аллах, че въобще нямате представа. Само да казва човек, че аз вярвам, това не може да ви дарява възнаграждение от Аллах Таала. Даже трябва да има, когато ще имате добри дела, и тогава ще има възнаграждение, тогава ще има прошка, тогава ще има рай, тогава рая ще бъде тогава. След това Аллах Таала е казале, че Аллах Таала ще даде чиста прехрана, която ще бъде в този свят също прехрана и от въдния свят също. Тези хора, които вършат добри дела, те няма да страхуват, те ще бъдат в мир. Няма да има никакво притеснение, нето страха от света, нето страха от въдния живот. Страха това да бъде, че аз не съм вършил добри дела, Аллах Таала на техните сърца ще даде спокойствие. И тогава как може да страхувате? Защото те, които вършат добри дела, заради удоволствието на Аллах Таала, заради Аллах Таала, чисто в името на Аллах Таала, да вършат добри дела, когато сред всеко дело те влизат в ръцето на Аллах Таала. И Аллах Таала едно място е казале в Корана, наистина тези хора, които вярват и които са вършили добри дела, милосърдния Аллах за тях ще даде силен обич и силна връзка. Не това е силна връзка, която никога няма да се къса. Даже такова силна връзка, както някой да се кова дървото в земята. Така също да бъде този обич ковано в сърцето. И както силна вяра и добри дела, които ще вършат, да има силна вяра с добри дела, Аллах Таала на такива момин праведни хора ще даде толкова силен обич, че се едно е обичта на Аллах Таала е кована в сърцето на тях, техното сърце. И те после в вярата и в добрите дела ще напредват. Или така може да казваме, че с такива момент праведни хора Аллах така ще обича, че която обич никога няма да се свърши или никога няма да се намали. Значи ако обичта на Аллах Таала, ако бъде кована в сърцето на Аллах Таала, или Аллах Таала да обича на праведните хора така, че се едно е ковано в сърцето, тогава такъв късметлив кой може да бъде? По-късметлив от тех кой може да бъде? Това е за се. Той е като едно прекрасно дърво, който дарява сянка, плод и светя също. И защото техните дела са само заради удоволствието на Аллах Таала и техните дела само са заради това, че да помагат на хората. И също това означава този стих, че който с вярата вършат добри дела, Аллах Таала ще даде
Аллах Таала ще прави така, че техното сърце ще бъде ковано обичта за цялото човечество или за всичките създания. Такъв човек не може да мисли, че той да пречи или той да даде някакъв проблем или да страда някой човек заради него. И значи един праведен човек, който с вярата върши добри дела, той винаги мисли, че да бъде полезен за човечеството. Ако това да има в хората, в мусулманите, тогава да отнемат правата или да бъдат жестоките или да убият на другите. И тези дела, които има и управителството също, и има и в агенциите, организациите или групите или сектите. И това, което има, това никога не може да личи. Защото не изпълняват учението на Аллах Таала и още жестокост това има, че в името на Аллах това всичко вършат цялата жестокост. И казват, Аллах Таала е казал, вот да имате, вот означава, че такъв обичай, който да бъде ковано в сърцето ви. Такива да бъдете, който да бъдете полезни за цялото човечество, без различие, че кой какъв е. Ако истински учение да изпълнявате, тогава никога тези проблеми или мъки, които създават на другите, никога не може да бъде. Това е исламското прекрасно дърво, което дарява сянка. Това само хора да познаят такова исламско дърво. И също това стих означава, че в сърцата на праведните хора така да бъде ковано обичта за човечеството, за създанието на Аллах Таала. И заради това той дале условие, че с вярата да вършите добри дела, както съм казал преди малко, че Хазур е казали, че заради мусулманите, които са били началото, първите мусулмани, това е било обичта за хората, в сърцата на хора, които християните и обичта в сърцата на християните и на евреите, които когато мусулмани са тръгнали от тяхните държави, тяхното място, и те са плакали. Даже история показва, че евреите са казали, ние ще умираме, ще жертваме нашия душа, но няма да дадеме, че християни да влизат, вие да живеете тук. Значи всякъде, всеко едно дело личеше прекрасните дела и това обичта е обърнала вниманието на света и в света е получавала полза от това. Значи днес истинския слуга на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, обещания Месия, основател на джамат Ахмедия, в сърцата той даде вярата също и силни корени на вярата и прекрасните дела. Ние трябва да бъдеме на този дърво, прекрасни колони, дърво с листя и светя и плодове, който да света, когато гледа този дърво на джамат Ахмедия дърво, като символ да бъде, и света да се обръща внимание към нас и ние да получаваме обичта на Аллах Таала и да обичаме на човечеството, на цялото човечество, и цялото човечество трябва да се обърне към нас, защото освен това ние на Хазрат Масия Мауд алейхи салам, основател на джамат Ахмедия, обещания Месия, ако ние не може да изпълним неговата мисия и своето обещание, Хазрат Масия Мауд алейхи салам много кратно е казале, че в своето събрание, своето книги, своето речи, че в своето добри дела трябва да обръщате внимание към добрите дела. Такива добри дела вършате, които бъдат наистина добри дела, които да бъдат за удоволствието на Аллах Таала, за обичта на Аллах Таала, които на света да спасяват от проблемите. Началото съм чел от една книга и няколко думи пак ще представям на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Едно място Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казале, че какво е моето учение и чрез моето учение трябва да вършите добри дела. Той е казале, че само той може да влиза в джамата, който
чрез нашето учение да върши добри дела नाम रखते и с своя възможност да върши добро дело и който само име казва и не изпълнява чрез учението дела, и той да помни, че Аллах Таала е решил, че този джамаат да бъде избран джамаат и е един важен джамаат, и който човек не е в джамаат, който човек само пише името на в джамаата, значи като само да говори с уста, че аз съм Ахмедиец, но не върши добри дела. И този човек, който е в джамаата, мисля, че който не е в джамаата, който е само писале името в джамаата, мисля, че тук нещо е грешно писано, той ще има едно време, че той ще бъде отдалечен от джамаата, и затова доколкото можете да вършите добри дела и с учението, което ви е дадено. Делата са като крила, и без крила човек не може да се постигне или да лети към духовното ниво, и не може да постигне или да постигне на високите нива. Крила има, птиците има едно знание, например пчела, ако не знае, тогава тя няма да изкарва меда от себе си. Така също има и такива гълъби, които са вършили като поща работа, като пощалон. Те колко мислят и колко далече те летят и изпращали са писма. Така също от птиците взимат различни дела. Затова човек трябва да използва своя разум и да мисли, че каквото аз върша, дали това е заради удоволствието на Аллах Таала, под заповедите на Аллах Таала. Когато той ще мисли, когато средоточи, тогава трябва да се върши делото с ръцете, да не мързелува, да не бъде слаб. Да, това някога се случва, че учението е добро, но човек заради своя прост начин или заради няма малка информация или заради измама на някой друг да бъде измамен. Затова много да средоточите и да гледате, и той казва и на своето, и на чуждите, и той казва, всеки един трябва да се страхува от Аллах Таала, да се боите от Аллах Таала, всеки един от нас, и Аллах Таала тогава ще му даде възможност, че той да върши добри дела. Този човек, който се страхува от Аллах Таала, той е добър заради страха на Аллах Таала. Той получава един разум или една сила, който той отдалечава от греховете. Много има. Някога те получават, когато милостта на Аллах Таала те средоточат и после удалечават от милостта на Аллах Таала, те удалечават от греховете. Добър и набожен е този, който според Аллах Таала да бъде набожен. Има много, които измамат на себе си и мислят, че ние сме вярващи, но те истина вярващ, праведен кой е, на когото в тефтера или регистъра на Аллах Таала да пише праведен, но съдния ден, когато Аллах Таала ще взима сметката или Аллах Таала ще гледа, тогава много такива ще бъдат, всичко ще бъде ясно. Тогава ще личи, че има и такива, които сега са много праведни, добри, и те ще бъдат най-голями раздорници. И това е, че ние не може да се съдиме на себе си, че ние вършиме добри дела. Добри дела те са в където няма никакъв раздор, никаква интрига, никаква... Когато има храна чиста, когато да не е сурова, когато да не е изгорена храна, или когато няма никакво такова да бъде храна, че веднага да стомаха да приеме добър начин и лесен начин. Така също в добрите дела да няма никакъв раздор, чрез заповедите на Аллах Таала да бъде, чрез суннет, чрез характера на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям да бъде, и да не бъде някакъв покус, да не бъде измама, да не бъде заради хората. И когато такова има, това е едно
Много голямо скровище е това добро дело. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, основател на Джамат Ахмадия, е казал за това също още, че дявол как отдалечава или как измами на праведните хора и постоянно зад праведните хора стои. Затова такива вярващи или праведни хора как трябва да спасат своето вяра и своето добри дела от дявола. Той казал, че дявол винаги опитва да измами и да прави мръсни дела. Винаги той когато праведен човек иска да върши добри дела, тогава той също иска да измами. Да не мислите, че добри дела дявол не пречи и опитва, че някакъв, когато прави намаз е един ибадат, той прави намаз и там също има някакво раздор или някаква измама и човек прави като показ пред хора. Имама също той иска да измами дявола и затова защото слаби хора или далече от вярата, те са неговия плачка, но на дявол, те са плачка на дявола. Но праведните хора също някога дявола също може да измами и те, които знаят на нападението на дявола или хитрините на дявола, те винаги спасяват и търсят помощта от Аллах Таала, но те, които са в средно ниво, те някога вече влизат в капана на дявола. Човек това мисли, че само от езика да казва, да рецитира Ла илаха илlallah Мухаммад Расулуллах или Астагфируллах да казва само от езика, да знаете, че празни думи въобще няма да ви помагат никаква полза. Може 1000 пъти да казвате Астагфируллах или 100 пъти да похваляте Аллах и да правите тасбих, защото няма да има полза, защото Аллах Таала на човек е създал като човек, не правиле папагал. Папагал говори, повтори и не разбира нищо. Човешкото задължение това има, че когато говори да мисли и чрез говорене той да върши дела. Първо, който е ви казало, мислите, говорите и каквото говорите, да мислите и после действате. И ако като папагал ще говорите, тогава да знаете, че от езика няма да ви даде никакъв беркет, ако сърцето не е с думите. Ако не са праведни дела, и да знаете, че няма никакъв беркет, защото това са само празни думи. Може само да рецитира цялото време Коран. Аллах иска дела, добри дела. Затова многократно Аллах Таала е писал в Коран, че с вяра да вършите добри дела. Ако нямате добри дела, не може да достигнете до Аллах. Някои хора казват, днес сме свършили Коран в цял ден, от начало на деня до края. Попитайте, че какво сте правили. Само езика ви е говорила и другите всички органи са почивали. Аллах Таала ви е създал цялото тяло, всичките органи, те използвайте. В хадиси има, че някои хора рецитират Коран и Коран кълне на тях, проклятие дава на тях, защото техните думи, езика само говори, но няма никакви дела добри. Който човек не върши чрез учението на Аллах Таала живота, той подиграва с Аллах Таала, защото Аллах Таала не иска, че негови дела да бъдат четени. Дела, който Аллах Таала заповядвали, това трябва да изпълняваме. Няма да ви да знаете, че вашите празни думи няма да ви дадат никаква полза, докато няма добри дела и чрез вашите ръце, чрез вашите крака, чрез вашите други органи. Аллах Таала е изпратил пророк Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и Аллах Таала е последователите на Хазрат саллалаху алейхи ва саллям нема само са чели Коран, не. Те са били, така са обичали и са вършили добри дела и са били клани като овси и кози. И няма никакъв друг пример, така както последователите на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Ако искате полза от Аллах Таала, беркет, блага от Аллах Таала, тогава вършете нещо, иначе ще бъдете хвърлени. Някой човек никога не хвърли от златото или от скъпосенни камъни или скъпи неща.
Но ако има мишка, който е мъртва и веднага човек хвърли вънка, така също Аллах Тала обича своите любими хора, на тех увеличава техния живот, техната бизнес, Аллах Тала дава беркет и на тех не дава унищожителен смърт. Ако искате Аллах Тала да ви оценява, тогава да бъдете праведни и да бъдете оценени пред Аллах, който страхуват от Аллах Тала и изпълняват заповедите на Аллах Тала. Аллах Тала между тях и между чуждите прави една разлика и това е тайната, че човек да бъде далече от греховете. Такъв човек, където и ще живее, той ще бъде оценен, защото другите получават полза от него. Той е за бедните полезен. Той е лъжливи дела не описва, той не става лъжлив свидетел, той пречиства своето сърце и тича към Аллах Тала и той става вали, значи приятел на Аллах Тала. Не е лесно, че да бъде приятел на Аллах Тала. Това е много трудно, че трябва да се отказвате от лошите дела и своите лоши пороци трябва да отказвате. Един човек може, убиец може да не убие, един крадец може да не краде, но един лош характер човек да не избухва бързо или един горделив човек да отказва от горделивостта, много е трудно. Или този, който гледа на хора, други хора като ниски или като долни, който заради Аллах Тала ще прави на себе си нисък и Аллах Тала ще му прави голям. Да знаете, че никой не е голям, докато той на себе си да не прави пред хората малък, значи като скромен. Това е начин, че Аллах Тала обсипва върху сърцето на него светлина и колко добри, праведни хора, избрани хора са идвали, те са мислили на себе си като една мравка. Заради това Аллах Тала обсипвали милостта и блага и беркети и на техните нива е качва Аллах Тала толкова високи и малки слабости са като един ширк и този човек е лишен от тези, заради тези слабости от милостта на Аллах Тала. Този човек, който е скромен или беден, той получава милостта на Аллах Тала, блага на Аллах Тала, от Аллах Тала възнаграждение получава. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казал на един човек, който е правил бейт, даже 3 души са дошли да правят бейт, и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на тях е казал, че човек, когато прави бейт, не само да мисли това, че това е истина, джамате Ахмадия е истина и той ще получи беркет. Аллах Тала не радва само от бейт, докато няма да имате праведни добри дела. Когато влизате в това джамата, тогава да спасявате от всекакъв грех. Ден и вечер да плачете пред Аллах Тала. Когато има проблем, тогава гнева на Аллах Тала е увеличено. Тогава такова време да давате садка, харат, търсите прошка, астагфар, повече молете. Не само да казвате празни думи, че ние вярваме. Ако човек да вярва и после да отхвърля зад гръба си, няма никаква полза. И после човек да оплаква, че няма полза от бейт или няма полза от Ахмадия джамат. И той ни обърнали внимание за добрите дела, че докато нямате добри дела, само да казвате, че вие вярвате на Аллах. Един лекар ви пише рецептата и това означава, че това да купате тези лекарства и да изпълнвате. Ако само рецепта да има, тогава каква полза има от рецепта? Ако вие сте търсили прошка, тогава Аллах Тала иска да гледа, че вие колко ще причиствали сте на себе си. Сега Аллах Тала иска да различи праведни и неправедни хора. Много хора оплакват от Аллах Тала и на себе си не гледат, защото на човешките дела са лоши, иначе Аллах Тала е най-милостив и най-милосърден. Още едно място, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че който влиза в джамата, значи който е в джамата Ахмадия и
и който има силна връзка с мен, и те да върват на правия път и да се страхуват от Аллах Таала и никакъв раздор или интрига да не създават, 5 пъти да молят, да не лежат, да не чрез своя език да не дават болка, да не заради тях да не върши някой лошо дело и да не мислят никаква злоба и на всекакви престъпления или чрез езика или чрез някакви други органи да не вършат. Човек да бъдат далече от такива неща. И да бъдат скромни и любезни и добри хора да бъдат, че никаква отрова, значи тези неща, които горе сме говорили, винаги трябва да мислиме и винаги трябва да имаме пред нас тези всички неща, които ни правят на Хазрат Масих Мауд алейхи салам дърво, джамата от дърво, че те ще ни правят красиви колони, цветя и плодове. Тези неща, които ние сме чели от Хазрат Масих Мауд алейхи салам, ще ни правят, че Аллах да ни обича. И заради тези прекрасни дела, ние ще праваме така, че света ще обръща към нас и да бъде с нас. Аллах Таала да ни прави, че ние да бъдем такива истински праведни хора, момин хора, че които са пред Аллах Таала праведни и които получават обичта на Аллах Таала. След намаза джума едно джаназа ще правам. Хазер намаз джаназа имаш Рашид Ахмед Хан Сахиб, баща се казва Иqbal Ahmed Sahib в Лондон е живееле 51 година. Той е починале. В Индия, Агра, той е бил роден в Кадиян, училе основното образование. И 1955 година той е дошъл в Англия, в Бритиш. Той е като главен инженер и после пенсионер в Исламабад. Когато сме купили в Лондон това място, тогава той е бил началник, където той вършил своя отговорност на много добър начин. Той е бил от началните основните хора. Дълго време той е бил главен секретар на бюджета на МАЛ. Той е бил много скромен и добър човек. Неговия баща Иqbal Мохамед Сахиб, той е много също добър човек е бил. За своето съпруга име една джамия е построиле. Аллах Таала да даде на него добро място в рая. Аллах Таала да бъде мил към него и неговите деца. Аллах Таала да даде възможност, че те да бъдат свързани с джамата Ахмедия и Аллах Таала да даде сила на останалите. Амин. ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.